Когато ти си с мъжа, вие всички сте с мъжа, дълго време и той ви задоволява на вас всичките фантазии, да. Идва ли момента по някой време, в който си купувате вибратор или там някой от всичките тия джаджи? Ще кажа, да, идва ви този момент, защото и вие искате някакво разнообразие, естествено не искате да му изневерите на мъжа. И даже какво се случва? Толкова видове разнообразни вибратори и играчки почвате да имате и вие ги знаете, част от вас най-вероятно, по-малките не, че даже много от вас казвате, това е бахти якото, много, много е различно, много е готино, но пак нали заедно с мъжа много често се заедно се с мъжа, да. Или без. Така, на обратното какво правим ние? Да си взимаме кукли ли? Не, ще ви кажа защо не. Защото една кукла не може и до най-малка степен да се доближи до това да чукаш истинска жена. Тоест, вие дори, ето ти го въпроса наобратно, вие дори имате, и това мъжете са ви го измислили, имате куп играчки, които супер ви правят наслада, за да ви разнообразят живота, защото и на вас мъжа не може чак толкова много да ви доставя безкрайно удоволствие, а ние какво трябва да правим? Единственото, което е аналогия на вашите яки вибратори, са другите жени. А добре, тогава къде е? Къде идва уважението в цялата връзка? Уважението е по два различни начина за мъжа и за жената. Да, ние сме различни хора. Вие говорите за едно, сексът е отделно от връзката. Не е вярно това. Това са две неща в едно. И както вие говорихте в предните подкасти, че примерно една жена, ако изневери или мъж, ако изневери и си имат дете, те се разделят и така няма здрави семейства. А искате по-здрави семейства в България, идеята примерно. Е как да има семейства в този случай, ако това се приема за нормално? Това за мен не е нормално. Примерно, моето момче е да ходи да си спи с която си поиска, защото му е скучно. Ми да дойде да ми каже, че му е скучно, ще си разнообразим. Примерно, каквото трябва да се разнообразява, не да ходи да си спи. Ти осъзнаваш ли, че повечето мъже не изневеряват? Аз не мога да разбера защо постоянно се говори в това, сме сложили всички мъже, които нон-стоп изневеряват. Изневеряват мъжете, които има достъп до много жени. Опции. И само ще ви кажа, всички винаги ви питаме и вас след малко ще ви питаме какво търсите от един мъж. И има едно нещо, което всички казвате. Амбициозен. Амбициозен мъж. Най-амбициозните мъже, постигнали най-много, имат най-голям достъп до жени, защото всички жени, това е едно от най-важните неща за тях, за мъжа. Твоето момче най-вероятно няма ти изневеря. Фани си някакво момче, дето няма ти изневеря. Ако си фаниш обаче някакъв мега амбициозен, който и успее, има шанс да ти изневери. И най-вероятно пак ще сте заедно, ти казвам. Защото в момента всички сме разделени, не защото мъжите изневерят. Съвсем друг е проблема на днешното общество. И само да довърша той с уважението. Къде по дяволите виждаш уважението в цялото нещо от страна на мъжа? Вие правите секс, когато уважавате мъж. Не ние. Ние... Аз уважавам ли проститутката, която я фащам на пътя? Ама аз не говоря ти да уважаваш човека, с когото искаш да спиш, а човека викаш... с когото си. Идеята точно е... така не. Ама не, то е същото. Аз това се опитам да ти кажа. Твоето, ти свързваш, жената свързва секса с уважението. Мъжа не го свързва. При но, нас... ма, какво не, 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 вижте сега, е, сега ще ви, ви разгранича разликата. Това ми звучи като лично ваш проблем, в смисъл да. Аз... Ами наш проблем е, не да сме казвам, че е ваш. Вижте сега, аз отделям... Това пъти казвам, че аз влизам във връзка с презумпцията, че не трябва да изневрявам, че трябва вече да се мъча. Колко пъти го казвам това? Да, точно така, но вие говорите общо казано. Влизам, тръгвам си против природата. Да, но вие говорите общо казано, че това е нормално и не може да ми кажете, че не го казахте в предните да, подкасти. Да, казвам ти пак, че е нормално. Дори това е най-коментираната тема. Нормално е мъжът да добре, иска разнообразие. Защо влизате във връзка да, тогава? Но... Защото те или иначе мъжът дава връзката, жената дава, секса мъжът дава защо, връзката. Когато мъжът даде връзката, той зато и бавно я дава тази връзка, освен тези, които си казват, ударих джакпота, повече няма да я пусна. И този мъж няма да ви изневери. Обаче, когато мъжът влиза във връзка, той знае, че трябва да си затвори всички други врати и съответно той почва да се тръгва против природата. Това е нормално нещо. Мъжа да си е в природата. Ненормалното нещо е да тръгне против природата и да почне да се мъчи. И ако сгафи някога, по-добре е да лъже. Повярвайте ми. Не, защото да прехвърля е тежестта да на тебе. Ама какво значи да ми прехвърля тежестта? Ами ти ще го напуснеш. Какво за значи? Да не, вярно. Аз съм по-склонна да простя. И да му влезна в положение... Колко пъти подряд? Да, но повечето жени не са склонни да приемат истината. Ако обича този човек, което да. И да е момиче, е склонно да му прости, защото ще оцени повече искреността, отколкото действията, които са били направени. Колко пъти подряд, че му прости?
Ако е нещо често, няма как да стане. Той може да сгафа без да иска... Макар без ние, да иска, без да иска, да? Това нещо, не разбирам как е възможно да, не разбираш... да правите секс с някой без да искате. Ако един мъж е поставен в ситуация... Не, не знам, затова изведнъж го бива поставен в тази ситуация, жената винаги издържа. Добре, Лечка, аз искам да се върна малко на твоя пример с това, че жената, ако иска да разнообрази, си купува вибратори, а пък мъжа, ако иска да разнообрази, си намира друга вагина. Искаш ти кажа, кои са най-добрите вибратори ли? Само искам да ти кажа... А, ти знаеш ли? Само искам да ти кажа, че опасността жената да се влюби в вибратора си е много по-малка, отколкото мъжа да се влюби в другата вагина, защото другата вагина принадлежи на друга личност. А всъщност... Огромната разлика. Не, не е огромна разлика, защото вие може да се правите на... Може да се изслушваме? Да. Защото вие може да се правите на... Таф. Нали, много сте корави, не, много не сте толкова не емоционални и така нататък. Обаче има и много такива примери, в които... Кои са, например? Да, един в пример, в който мъжа се влюбва в другата. Се влюбва в любовницата си. И дай оттам нататък се толкова много големи проблеми. Иван за Христов това, и Ирина Тенчева. Иван Христов и Ирина Тенчева. Точно това исках да кажа, защото в моя... В моя кръг от хора само един го е направил. Това искам да кажа. Всички други са го направили. Това е 99% не го правят мъжете. Да, винаги има някакви изключения. Аз не казвам, че няма да намериш мъж, който ще си остави жената за друга. Само, че това е супер малък процент. Проблема е, че тъй като в вашия мироглед, вашата психология, свързвате секса с емоция и ти трябва да харесваш този мъж. Вие си мислите, че ние, аз това 1000 пъти съм го повтарял, че ние трябва да харесваме това момиче, че да правим секс с него. Много мъже могат да правят секс с жена, които дори не я харесват, чисто защото за нас е физически акт. Пикаем се, изпикавам се, облегчавам се. Как съм казал и преди, не са правим на тъв, така не е биологията. Така. Ефикасната репродуктивна стратегия за един мъж, тук говорим чисто биологично, е да си разпръсне семето. Да, обаче... Най-ефикасната и адекватна стратегия за една жена е да се запази и да запази сигурността от един мъж. Защото вие, когато забременеете, вие сте уязвими. Mm-hmm. Когато вие искате да създадете семейство, ти трябва да си сигурна, че човека, който ти прави семейството, е човека, който може да те закриля, да ти подсигури сигурност и така нататък. На мъжа, неговия шанс да се възпроизведе да има повече опции. Аз не казвам, че ден днешен мъжете трябва хората наляво надясно. Аз си казвам, откъде пролиза еволюционно. При нас секса не е емоционален, както е при вас. И също имайте предвид друго. В историята на човечеството 40% от мъжете са успяли да се възпроизведат. И 80% от жените са успяли да се възпроизведат. Корена разлика има. Но... В стратегиите на това какво може един мъж и какво може една жена. И исторически малка част от мъжете са възпроизвеждали, докато почти всички жени са се възпроизвеждали. Това какво казва? Че малка част от мъжете са ги споделяли голяма част от жените. Винаги е било така, това не е социална конструкция, винаги е било така, че ето нормално е един нормален мъж да лъже, но има и много мъже, които ако се издигнат достатъчно като исторически царе, султани, императори и така нататък, те са имали винаги хареми с много жени, които те са го знаели, обаче за тях най-доброто е било да бъдат десетата на царя, отколкото едната на оня, дето кове там някакви неща. Тук си абсолютно прав, мога ли само да... С това съм абсолютно съгласна и то наистина еволюционно е факт, смисъл няма как да го отречем дали ни харесва или не и доколко ни харесва, това е друг въпрос, но тук има друг тънък момент. Ако един мъж, защото нали говорим за връзка, и да речем всички сме съгласни, всички се обединяваме около тая истина, че всеки един от нас иска да живее в хармонична връзка. В смисъл, независимо дали ще се случват някакви неща по пътя, те неминуемо се случват, но генерално във времето да се чувстваме добре, да не е токсична, точно така. Ако един мъж обаче, случва се така, тя е неудовлетворена от нещо, появяват се проблемите, рано или късно се появяват. Нейната реакция е да покаже, че е сърдита на мъжа, да речем, или дори да не го прави съзнателно много често. Тя не е в кондиция за секс, така както е било в началото. И това много често се случва. И идва този повратен момент. Той е изправен на кръстопът. Дали да избере лесния път, да отида и да изневера, защото тя сега ме дразни. Този тестостерон, за който ти говориш, той се трупа. И съответно и реакциите на мъжа
стават доста по-агресивни, по-експресивни. В този момент той е все още верен и, както казваш, ти се бори с природата си. Обаче, взимайки решението, да речем, да избере лесното, да отиде да се облегчи, да се изпикае, както казваш ти, той се връща, къпе се, чувства вина, веднага се прибира с наведена глава съответно. Дали обаче ще се умеят да извадят позитива от това нещо и примерно той да стане по-нежен, по-внимателен към нея в желание да се компенсира по някакъв начин, или тя ще продължава да е фрустрирана, ще продължава да не му дава секс, т.е. там нещата вече доста ще им западат и той ще влезе в този коловоз, когато стане трудно по този начин и тази жена вече, която вече е системно незадоволена, какво се случва с връзката? Така, за мен е огромният проблем, който правите, е, че вие си мислите, че трябва да има някакви условия, които трябва да се покрият преди мъжа да изневери. Аха. А то въобще не трябва да има. Тя може да е перфектна. Което тя е може да се държи страхотно. Тя може да е майка на децата им. Не мога да повярвам. Не, слушаме, слушай малко. Тя може да е перфектна. Може да се държи супер. Може да е 10-10 брутална топ моделка. И пак той ще иска от време на време сексуално разнообразие, което е внедрено в нашата биология.